години. Е така. Е така. Здрави. Тъй ще бъде това. Васка. Хубав да. Хубав язовир. Хубаво село. Е така. Хубава работа. Селото, рождено, тук живееме вече 70 години, ба. 70 години. Хубаво селото. Това е земеделско село. Хубаво. Това е тест кооперация. Това село е на първо място. Хубава работа. Богато село. Богато село. Тук да са живи и здрави, това село няма като него. Като него това е на първото място. Първо място с тук земеделието. Тук много богата земя. Много богата земя. Много животни. Всичко има. Земеделието е много добре тук. Така. Румънците, дето ги избива. Дето избива тук най-хубавите българи, най-сериозни, те с румънците избиват тук. Гробницата. Първият е нашия дядо. Дядо Никола. Узун Никола. Това е най-хубавото. Те са румънците. Ето е гробницата. Тук е най-хубавите хора на времето. Най-богатите хора. Това село е богато село. Ето 70 години. Хубаво село. Богато село. Във времето нашите дядо ни тук са приземил от Еленския край. От той село Белица, защото се казва Бяла Прасима, село Белица, зато е кръстено. Белица. Дядо Никола от Еленския край. Нашия род е оттам. Там е предошъл. От Елена. И тук имаме голям род, някъде към 1800 човека, нашия род. Голям родани тук са заселил, както на времето цар Калоян, Борис, те са дошли, те са от реката, преминали реката Волга. Зато и българи, защото преминали Волгата, река Волга, и зато и българи. Зато и са не българи. На времето. Жуга малко от той белчанското вино. Аз го правя, каза, за спомен на Белица, каза, съм белчанин. Той вече живее в Руся. Геце Николаев е той. Един спомен, каза, да има от мене в моя живот, каза. Каза, предприятието има малко пари дава, казва, да построя тъй нещо от мене за спомен. Ето се зовир, той го построи. Геце Николаев. Геце Кръстев. Дядо Николай. Той го направи за спомен за Белица, за нашето село, защото родено се. Помня тук гробницата, помня, тук, те са вече хора, когато са ги сбили, вече от тях чувам. Първия, моя дядо Николай, Узун Никола, борците, пелеваните, те са. След това Марин Рашков, те са най-хубавите хора, ето румънците ги избили. Ето вече, дето остана вече след тяло наследството, дето останало мени. Ето, те старите заминава, починава вече, не остана за спомена тога. Живеем хубаво, богато село. Те съседно село, те са преславски, турци, казалбаши, ама те са като нас българи. Разбираме се с тях. Не паса животни, овце е тога. И
Делиорман тука. Ирия Сара. Ходил съм нататък с те пещери, с животните. 50 години живота ми тук замина. Така, зато и вече без 2-3 години, 70 години правя. Чист въздух, богато село тук, земята богата. За мен тук е край. Америка е тук за мен. Тъй се скарал живота. 50 години. Все са животни. Аз съм наследството дядо Николай Борецов, Зун Никола, от Еленския край. Аз съм на неговото име кръстен. Никола Узунов. Наистина, дядо ни, баща ни, те са 7 братя. У Румъния служили, по бащи водили. Наистина, 6 деца. 5 братя и една сестра. Ей тук наследството на Узун Никола, дето е дошъл от Еленския. Ей така. Христусе, булка е хубава, ти мене Христусе накара, жената да се оставя и тебе, Христусе, да залюбя. Не ми е жалба за жена, жалба ми стана за деца. Еврей Анделино! Да живеем 150 години!